Каква работа вършите ви? Еми, правете го. Очакайте се. Окупация. Аз чакам. Чакам да ми върнат един документ. Този човек, правете ми тук. Не,
Колко? Аз ги преброих към 15 човека. А, вие 15. Кой е 3-4 човека, бе? Не са били повече от 10. Това е камера. И това му е друг се опита да ги извадат. Да,
Я в день спахал, в пиццу Да, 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 да
Окей, не, няма. Ние ще пишем, ти ще се пише. Няма. Толкова трябва. Запомните ли това, че това не е разделено от съдържателите, че това не е разделено от съдържателите, че това не е разделено от съдържателите. Не знам, че това бъде, че това бъде, че това бъде, че това бъде, че това си изпълнител, като се спазваме и че това е бъде. Истина, за това, че не е стигнал това. Всички членове на кодекса на служба, чрез 3.1.3.3, както е там този бъдон с бъдон. Ние сме спасени, той е едно. Няма ли никъде ни бъдон. Също ме е никъде много много. Не пияш. Деца с знамената.